Здравей, прекрасно и слънчево същество! Още един прекрасен ден, който ще започнем заедно или ще завършим заедно, в зависимост от мястото, където се намираш. Има едни моменти в живота на човека, когато той буквално усеща как е обезсилен, буквално усеща как пилее силата си и няма възможност да прави важните за него неща. Ако се намираш в такъв период, ако усещаш, че имаш нужда малко да си върнеш обратно силата, енергията, да стъпиш малко повече на важните за теб неща, може би тези неща, които съм подготвила, за теб ще ти бъдат безкрайно полезни. Така че, настанявай се удобно. Темата ни днес е безкрайно интересна и разбира се, вярвам, че ще ти бъда отново много полезна. Какво е първото нещо от тези пет неща, които съм подбрала за теб и които наистина са изключително важни? Одобрението. Търси одобрението предимно в теб, а не във външни хора, фактори и обстоятелства. Ето това е един фокус на силата, който веднага ще те върне обратно към теб. Много често в ежедневието има склонността да придаваш по-голямо значение на другите хора или факторите в живота ти, отколкото на самия теб, очаквайки тяхното одобрение и държейки непременно на тяхното одобрение. Какво се случва, когато правиш това? Това измества твоята точка на фокус, измества твоя център от теб самия към нещо, което е извън теб. И по този начин то непрекъснато те държи леко извън баланс, защото да, другите хора може би ще ти кажат мнението си, но то ще бъде мнение, което е размито, което е предопределено от техния път, който те преминават, от тяхната опитност и от техните възможности. Дори да сбъркаш, понякога е много по-добре да направиш твоята грешка, стъпвайки в твоя център и да търсиш одобрението в теб. В момента, в който осъзнаеш, че имаш нужда да попиташ теб дали нещо ти се получава добре или не, и в момента, в който почувстваш, че все по-важен фактор е твоето собствено мнение и одобрение, отколкото това на другите, тогава ще започнеш да усещаш как си връщаш центъра, а центъра е твоята сила. И малко по малко, започвайки да трупаш здравословно самоуважение, здравословна стъпка вътре в самия теб, тогава ще започнеш да усещаш как спираш да пилееш просто ей така на празно твоята сила. Изключително ключов момент. Търси одобрение в теб. Дори да сбъркаш, дори да направиш някаква грешка, това ще е твоята грешка. Няма нищо пък чак толкова фатално. Разбира се, това не означава, че не трябва да търсиш мнението на другите без крайности, моля, както винаги съм казвала, но одобрението, крайната дума, онова, което е важно като дума за теб, е важно да стои някъде вътре в теб. Наистина безкрайно важно. Второто много ключово нещо, и то има силна допирателна с първото, за което си говорихме до момента. Прави нещата, които ти харесват на теб, а не прави нещата, за да получиш одобрението на другите. Много често живеем именно по този начин. Някъде вътре в теб има едно гласче, което често ти нашепва какво ще кажат хората, когато предприемат това действие. Какво ще кажат хората, когато направят този завой в една друга посока в моя живот? Какво ще кажат хората? Преди доста време имахме една голяма тема, в която ти разказах нещо, което аз открих тогава, когато бях в наистина много труден период от моя живот. Осъзнах, че тези, които наричаме хората, всъщност не съществуват. Те са толкова имагинерни и илюзорни. И аз открих, че те не съществуват тогава, когато бях в много труден за мен период, в много тежка за мен ситуация. И когато осъзнах, че тези хората ги няма никакви около мен, тогава осъзнах колко хората, чието одобрение и внимание трябва да търся,
те наистина се борят на пръстите на едната ми ръка. И да, заради тях си струва. Но останалото е нещо, което стои в нашето съзнание, формирано някъде в детството. И то е толкова имагинерно, но в същото време толкова много ни пречи и толкова много препятствия слага пред нашите цели, пред нещата, които би предприел, само защото някакви имагинерни същности, които на практика дори не съществуват в живота ти, биха си помислили нещо. Не е ли супер странно това гласче, което прекалено често ти казва какво биха казали другите, какво биха казали хората и което толкова пъти е било едно огромно препятствие, което не си посмявал да прескочиш по пътя към така нещата, към които искаш да вървиш и към които сърцето ти усеща, че иска да върви. Остави хората. Те винаги ще намерят какво да кажат. Търси нещата и действията, които именно теб те карат да се чувстваш добре. Разказвала съм ти тази притча, но ще ти я разкажа отново, защото може би ще те намери отново в точния момент. Защото на мен ми помогна безкрайно много да преобърна всичко в живота си. За един човечец, който отишъл в съседното село да си купи магаренце. Заедно с така своята жена и децата си, купили си те магаренце от съседното село, имал пазар там и тръгнали да се прибират към своето си село. Вървели, човека бил възседнал магаренцето, а до него вървяли жена му и децата му. И той вървял и си мислил това, което много често твоето вътрешно гласче ти нашепва. Сега, когато вляза в село по този начин, какво ще си кажат моите съселени? Ще си кажат, този човек всъщност не уважава жена си и децата си, той се е възкачил на магаренцето, а не е качил тях и всъщност това въобще не е правилно. Тогава човечеца сляза от магарето и качил своята жена и децата. Продължил той да върви до тях, жената и децата били на магаренцето, обаче неговото вътрешно гласче, така както се случва и при нас, продължил да нашепва. Сега, когато ме видят така в село, какво ще си кажат хората? Тази жена и тези деца не уважават своя съпруг и баща. Вместо да му дадат възможност той да си отпочине, той да бъде отгоре на магаренцето, те са се качили, те са така по-млади и всъщност това огромно неуважение, което те демонстрират към своя човек. Тогава той свалил и тях от магаренцето, продължили да вървят магаренцето само, след това всички и той, жена му и децата близо до магаренцето, обаче неговото гласче продължило да му говори какво ще си кажат хората, когато ме видят да влизам така в селото. Ще си кажат, вижте хора колко са глупави, хем са дали пари да си купят магаренце от пазара, хем не го използват за нищо. Гледай ги колко са загубени, те вървят до него, а то ненатоварено върви до тях. Тогава той направил така, че всички са качили на гърба на магаренцето. И той, и жена му, и децата вървял гордо към село, обаче продължавал да си мисли, какво ще кажат хората. Ако ме видят по този начин, ще кажат, този човек експлоатира горкото животно, не му дава възможност да диша, всички са се накачили върху него, за да покажат каква хубава придобивка имат. Или прекрасно и слънчево същество, хората винаги, ама винаги, ще намерят какво да кажат. Онова обаче, което е важно да си кажеш на теб е, какво е онова, което истински е важно в момента за мен. Какво е онова, което аз искам да направя, там на където ме тегли сърцето ми, там където интуицията ми подсказва, че е моя път. Ето тогава ще усетиш как стъпваш на себе си и започваш да си връщаш силата обратно. Изключително важно нещо. Да правиш нещата, да действаш от позицията на онова, което ти казва твоя вътрешен водач, твоята вътрешна интуиция, твоето вътрешно дълбоко усещане. Дори всички хора да чувстват, че това не е така. Имам толкова много примери в живота си за това нещо. Тогава, когато моите действия, нещата, които съм предприемала за околните, са изглеждали напълно алогични, напълно лишени от всякакъв смисъл, от всякаква нормална здрава логика, но после времето показва, че
там, на където ме е водила интуицията ми, тя е много силна, моята интуиция, защото аз безкрайно много я докосвам и развивам, разбира се, през нещата, с които се занимавам, знаеш прекрасно, йога и медитация. И много често ми се е случвало да усещам неодобрението на хората, да усещам, че те не разбират моето следващо действие, което предприемам, но малко когато мине време, всичко си идва по местата, така че стъпва и на теб. Още една втора точка, която истински има силата да ти върне твоята енергия и твоята сила да си я вземеш обратно в теб. Трета точка, разбира се, те не са подредени по важност, може би всяка от тях за теб ще има различен ранг на важност в твой живот и в пътя и в мястото, където се намираш в момента. Обаче това е нещо, което е огромен, изчерпващ ресурс на твоята енергия, като една огромна дупка, която зе от теб и откъдето се източва хубавата ти положителна енергия. И здравето ти. Това е обидата. Учи се по-малко да бъдеш обидчив. Казвам ти го от личен опит, защото аз бях човек, който се обиждаше твърде лесно. И това е всъщност отрова, която поглъщаш навътре към себе си. Едни от най-сериозните здравословни проблеми и болести на съвремието идват от невъзможността да отработим обидата. Обаче, когато се замислиш, говорили сме много подробно за това, повече от 90% от моментите, в които се обиждаш, всъщност отново са имагинерни и създадени вътре в твой ум и вътре в твоята фантазия. Много често хората, които си мислиш, че те обиждат, изобщо не са имали това предвид, но ти го научаваш след време. Научаваш го след време, обаче обидата, която си погълнал, вече е станала факт. И случва се така, че има някакви дълбоки рани, които нанася сам на себе си, само защото не си успял да отработиш именно тази обида. Или това е едно от споразуменията на Дон Мигел Руис. Не приемай всичко лично. Не приемай нищо лично. Не приемай нещата твърде лично. Защото дори някой да те обидил умишлено, дори някой да те обидил нарочно, това отново отразява неговата гледна точка. И в най-най-най красивото, чисто и светещо слънчево цвете или същност, човека, който вътре в себе си е кален, омърсен и мръсен, той ще намери нещо нечисто да види и да открие. И това не е свързано с теб. Това е свързано с начина, по който този човек гледа на света. Най-важното нещо е да усещаш, че ти си стъпил на теб. Спомниш ли си първите две неща? Да действаш спрямо онова, което ти чувстваш и все повече да търсиш одобрението в теб. Колкото повече започнеш да подобряваш и да обмисляш тези две, толкова повече ще усетиш, че обидата, нанесена волно или неволно, ще ти нанася все по-малко вътрешни щети. Обидата е голяма отрова. Тежка болка, тежка рана, която отваряш, и неумението да се отработва наистина краде, взима много от твоята сила. Много. Тук е момента да припомня за онази фантастична, феноменална медитация, защото обидата през медитация наистина по един много дълбок и лек начин започва да се отработва за прошката и за пречистване на негативните преживявания и прошка. И тъй като знам, че повечето от вас я имат, ако вие сте направили тези цикли с прошка, ако сте усетили това дълбоко облегчение, което дава прошката, имате една техника, имаш една фантастична практика и всеки път в ежедневието, когато усетиш, че нещо те жегва, нещо така те бодва дълбоко вътре, веднага си направи тази практика, еднократно е достатъчно, за да усетиш колко бързо вече ще отработиш обидата и няма да правиш така, че да я трупкаш и след това отгоре върху нея да слагаш още и още. Много бързо ще отработваш именно с тази практика. Усетиш ли, че нещо се случва, което наистина сваля гарда ти, сваля енергията ти, веднага си направи една прошка и ще видиш как тя просто ще направи чудеса за теб.
продължавам нататък. Как да си върнеш силата? А именно нещо изключително важно. Движението и съня. Това са два компонента, които ние безкрайно много подценяваме, защото си мислим, че живеем изключително динамичен начин на живот, тъй като наистина живота ни е подложен на абсолютна, тотална, нечовешка динамика. Много рядко хората всъщност осъзнават, че в тази абсурдна динамика, в която живеем, всъщност ние сме си причинили истински застой на физическото тяло. Застоя на физическото тяло е всичко това, което води до съвременните болести или до болестите на съвременното общество. Една от тях е депресията и апатията. Това са проблеми на застоя на физическото тяло. Да, ние живеем динамично, ние атакуваме своите мисли, чувства, емоции, бомбардираме ги безобразно много, но в същото време сме в застой. Звучи като оксиморон, но всъщност не е. И тази заседналост, този застой на енергията всъщност прави така, че ти нямаш сила, ти нямаш енергия, ти нямаш тонус. От една страна и от друга страна качествения сън, достатъчното време сън или почивката или медитацията, за която с теб си говорим толкова много. Намери твоя начин да се движиш. Тялото ти има нужда от движение, защото само движението има силата и способността да разтовари умората и напрежението, което си натрупва в твоите мускули. Да, ти работиш мисловна работа, ти си динамичен в мисловен аспект, но когато мисълта препуска, мускулите са активни, дори ти да не го осъзнаваш и да не си даваш сметка за това. Има толкова много начини за движение, има толкова прекрасни активности, разходки, танци, всякакви видове бойни изкуства, фитнес, йога, това, което е моята практика. Намери твоята. Както знаеш, аз не крия моята практика, тази приятно мързелива, но толкова дълбоко на различни нива въздействаща е йогата. Аз съм си я намерила и съм изключително щастлива. И още по-щастлива съм от това, че вече можем да се виждаме заедно с теб и на постелката, онлайн преподаването ми, milenagoleva.com, там ще намериш и практики, с които можеш да започнеш да пробваш йога, опитвай различни неща. Йога е това, което работи за мен и за още толкова много, буквално хиляди хора, на които преподавам. Но ако йога не е твоето, това е окей. Намери твоя път, намери твоя подход, защото твоето тяло има нужда да го движиш. По този начин тялото освобождава напрежението. Наистина е много важно. И от другата страна на този четвърти компонент е качествения сън. Даваш ли си достатъчно време за сън? Знам, че има едни периоди, в които спим буквално само по няколко часа, но извън тях, даваш ли си достатъчно време за сън, качествен ли е съня ти, почивката и работата, умееш ли да ги ретуваш? Сложила съм ги в един компонент, защото те са изключително взаимосвързани. Защото когато умееш да снемеш напрежението от умората, от мускулатурата, от физическото тяло, чрез физическа активност и движение, то тогава ще възвърнеш и твоя здрав и качествен сън. Така че движението на пръв поглед изглежда като нещо, което нямаме нужда от него, защото ние толкова много се движим, препускаме, бързаме, тичаме по задачи, но всъщност качественото движение, което да позволи на ума ти да почива, докато ти практикуваш твой вид активност или спорт и да освободи напрежението от мускулатурата, това никак не е за подценяване. Направи си твой ритъм поне два пъти седмично, да имаш някаква качествена по твой вкус, физическа активност, изключително, изключително важно нещо. И продължавам нататък. Пето, но не на последно място. Това е склонността ти да се обясняваш и да се оправдаваш. Дори не можеш да си представиш колко много енергия и сила харчиш за лудо, харчиш на празно. Разбира се, има едни важни хора в живота ти, на които е важно да разкажеш, да обясниш някакви неща, но извън това, пести си енергията.
Много по-важно е понякога да останеш щастлив, отколкото просто да бъдеш прав и да се опитваш да убеждаваш и да убеждаваш някакви хора в гледна точка, която е различна от твоята. Няма нужда. Всеки човек върви по своя уникален път. Всеки човек идва от своя уникален път, който е изминал. Не всеки е готов да разбере твоите действия и онова, което искаш да му обясниш. И аз знам, че много често се впускаш да спориш, да убеждаваш хората, да се обясняваш на всеки за нещата, които правиш, и след това направо се усещаш буквално изпразнен от твоята хубава енергия, буквално празен, буквално съсипан понякога, буквално все едно са ти махнали батериите и са ти изсмукали хубавата енергия. Защото това наистина е един крадец на хубава енергия и на сила. Не е нужно на всеки човек да спреш и да му се обясняваш. Времето показва. Пътя на всеки човек е различен. Дръж силата си в теб и наистина понякога е по-важно да замълчиш, да продължиш по твой уникален път и наистина да запазиш високата си вибрация, да запазиш високата си енергия, отколкото да обясняваш на всеки човек, който не е на твоето мнение, да раздаваш твоите така оправдателни настройки за всяко нещо, за което не си разбран. Много хора няма да те разберат по пътя и това е нормално, и това е окей, не им се сърди, не искай непременно всички да те харесват. Това е малко игрички на егото. Всички трябва да са на твоето мнение, всички трябва да те разберат правилно, всеки трябва да те хареса. Няма нужда от това. Точно обратното. Важно е дали ти си стъпил, дали ти си този, който харесва себе си. Винаги ще има някакви хора, които няма да те харесват. Не за друго, а защото вие живеете в различни реалности, защото вибрирате в коренно различни частоти. И това е окей. Няма нужда да се опитваш да се харесваш на всеки. И именно това желание да се харесаш на някого те кара и те подстрекава да му обясняваш, да се оправдаваш и да разказваш защо точно искаш да направиш или правиш дадени неща в живота си. Това по-скоро ще те върне надолу в вибрационната скала, защото наистина ще изчерпи огромен ресурс от теб. Пази си силата, разбира се, разказвай на хората, които са важни за теб, но не е нужно на всеки, на всеки, на всеки. Това бяха 5-те много важни според мен неща, които наистина да те замислят и с които малко по малко да си вземеш, да си върнеш силата обратно в теб. Разпиляваме се навън, изваждаме центъра си навън. Всеки път, когато извадиш твоя център от теб навън, ти буквално започваш като една кукла на конци да предприемаш някакви действия, които си мислиш, че са важни за другите. Но всъщност те правят така, че да ограбват твоята сила и вътрешна енергия и твой център. И когато се замислиш върху всяко едно от тези пет, ще усетиш как малко по малко отвън започваш да придърпваш центъра на силата, точката на фокус, стабилността, устойчивата опора, чувството за самоувереност здравословна, обратно вътре в теб. Много ключови неща, нито едно от тях не е за пренебрегване, нито едно от тях не е за подценяване. Много вярвам, че това лайфче ще те открие именно в точния за теб момент и ще ти помогне да върнеш центъра, да върнеш силата, да върнеш силния момент, силната точка на фокус обратно в твоя живот и в теб. Така че да имаш енергията, да я инвестираш в истински важните и значими за теб неща. А сега, лекичко повдигни сърцето, почувствай как се гримираш с щастие, почувствай как се обличаш в радост и как окъпваш цялата си същност в усмивка. И се впусни да живееш един прекрасен и меден и много дъгичен ден. Защото, когато започнеш да връщаш своя център обратно, когато все повече започваш да осъзнаваш
как работи животът, как се случват нещата. Живота става все по-прекрасен и все по-прекрасен. И аз знам, че ти все повече го усещаш. Вълшебен да е денят ти. До скоро!